Тук днес и няма къде и двама пекчища, че става вече на градове, баш падне с покъра, баш падне от едната ви ръка, жалко, че гърба, че ми трябва да не. Баш я да бъдам, не помагам вас да е нещо раз това. Няма да бъдам и вас да ги. И слава по всичко. Какие там есть? Какие там есть?